Боя на ставато към сърца ни. Ето ги близо нашите душмани. Дала са с дружина гърна свободна. Ниде с тебе вече рая покорна. Дала са с дружина гърна свободна. Ниде с тебе вече рая покорна. Биде на тя Бог е спас, стража борода. Той за чест и свобода, за мила рода. Март е ден свещен на свободата. 3 март е денят на българската признателност към стотици хиляди герои, дали живота си за българската свобода. 3 март е символ на нашата вярност към българските корени. 3 март е знак за почет и преклонение пред България, която носим винаги в сърцата. 3 март е една обикновена дата, ден обикновен и пъстър и суетен. Но в този ден напира по-сгъстен, по-остър вятърът на вековете. О, тоя кърва вятър, тоя вой, руши и ви днес по всеки ъгъл, лъхти на леги и огън. И иде той от дъното на петвековен пъкъл. Да си припомним страшното начало, в уния кървави дни и зловещи нощи. Свети патриарх Евтимий разбрал, че въпреки отбраната, престолният Търнов град ще падне. Духовният отец на българите повикал най-добрия мастор Леяр и му заръчал. Направи ми една камбана, която да пее с душата на България. Как да направя такава камбана? Попитал майсторът. Светейшият патриарх му рекал да разтопи метал. После донесъл една увехтяла книга. Целунал я и просълзение хвърлил горящата лава. В тази книга била написана историята на България. Когато камбаната била готова, покачили я на най-високия връх, царевец. Оттам се понесе гласът. Протяжен, съдбовен. Замлъкнала камбаната и 500 години мълчала. Това е легенда, но тези 500 години не са легенда. И каквито и думи да изплачем, те ще бъдат бледи пред мъките и страданията на милия ни български народ. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хе, там, зад горите, много е далече. Нямам татко, майка, аз и съм си арак. И треперя малко, зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, а аз и съм оттам. Помни го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа... Страх ще те съвземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечаха. Етъй, на дръвника. А пък аз и плачех, па ми беше страх. Съм обаче пеню, с голямо глас извика. И издъхна бачо. А един хайдук, баба ми заклая. Под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък. И мене не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас. С брадвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха завчас. И той падна възмък. Уби го куршума. А мама изкочи. Откъде и не знам. И фана на татка. Да вика, да плаче. Но и нея скълцаха. С един нож голям. Затова съм, Чичо. А сега си рача. И черквата наша, Чичо, изгоря. И школото пламна. И девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря. Па и още много дяца и невести. А кака и леля и други жени мъчиха ги 2 дни. Па ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискато ни. И детенца много на мъждрак набиха. Целя и свят затриха. Как не бе ги гърях. Подир 2 години посрещнахме гурка. Тогас лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха.
но нашето село Чичо запустя и татко, и мама. Веки не станаха. Чичичо не си зачул за батак. Аз и съм оттам. Много е далече. 2 дни то гладувам, щото съм си рак. И треперя малко. Зима дойде вече. Въздигаха се кървави калета, градери с отрязани глави, и всъщност си остана непревзета страната на хайдушките орли. А беше колкото калпак голяма, широка колкото следа от лъв, но се превърна в страшна вълча яма, покрита с кости и залята с кръв. Опожаряваха, измъчваха, клаха, но българският дух остана непобеден. Те не можаха да изкоренят упорите на българщината. Езикът, вярата, традициите. И ние оцеляхме, и ние останахме българи. Нека такива бъдем и занапред. Нека ценим свободата. Нека не забравяме, че трябва да бъдем достойни наследници на своите предци. Моя древна земя побеляла от кости и преспи. Моя гневна земя почерняла от мъка и кръв. Дай ми оня бунтовен напев на хайдушките песни и зеления пламък на знамето с български лъв. Дай ми тъмната болка на своите безпаметни рани и дълбокия плач на Марица, Логоста и Вит. Като млад богомолец издигам душата си в длани от върха на Балкана в мъгли и в балади обвит. И те моля, земя, помогни ми до край да остана влюбен в пъстрите люки на твоите нощи и дни. Залилей ме над пропаст, приспи ме на равна поляна и сърцето ми в извор, в камбана и меч превърни. Аз съм кръвен потомък на твоите борци и поети. Помогни ми до гроба и в гроба да бъда такъв. Да живея пронизан от клетвени светли завети, в боевете за тебе да падам безстрашен и пръв. Помогни ми за тебе да плача, да пея, да страдам. И с твоя вятър, и с твоите жита и реки да шумя, и с твоите песни спокоен да влизам и в рая и пада, и с твоите песни божествена българска моя земя. 3 март не е само национален празник. 3 март е символ на патриотизма на борците от априлското въстание, на саможертвата на ботевите четници, на безпримерния героизъм на войниците, на славните български опълченци, положили живота си пред отара на Отечеството. На 3 март се ражда българската свобода и България възкръсва от пепелта, за да докаже на света, че тя не може да бъде сломена, че българският дух е жив и ще пребъде през вековете. Честит празник! Бъдете горди със своята национална принадлежност и пазете българщината! През огън и забрава, познала вечна слава, родино ти сега блестиш. Ти вяра и упора, скрилена смели хора, пак летиш. Земя на вечни тайни и красоти омайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме в живота си и в своята чест. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре, роден ли си да си войник, роден си ти да си велик.
наша мила, родино, дай ни сила да стигнем всички върхове. Сега надежда има, ще браним твоето име без да спрем. Земя на вечни тайни и красоти омайни, ти си днес. Пред тебе се кълнеме в живота си и в своята чест.